Целата операция се решава с 5 потеза. Одеш на аеродром, вливаш в авиона, седнуваш и ке се разкомотеш, разбираш. А кондурите? Може, ако не ти смърдат чорапите. И ке прифатеш все, що ке ти понудат стюардесите. А шо нудат? Ама не ми се занесе на мене ти много шо нудат. Шо да нудат? Ядени и пиени, разбираш. И гледай да претераш, па да те протера. Добра, батка, добро, окей. Така да? И от колко си изналеташ, ке слеташ. А доле и аз те чекам. Одма те взимам и директно одеме на Тулумби. Батка, чекай малце, бе. Авионска карта откъде? Море, ти е птен си изветрял, бе, разбираш. По дека взимаме стално карти, бе. Коя агенция има най-убави, най-поволни и най-ефтини авионски карти до всекъде? Фаланга Тревел. Па Фаланга Тревел! И станове да се спремаш да ги закаснеш. И не ми се прави на тошо. Разбираш.